В края на май 26 година с посредничеството на Агенцията по селекция и репродукция в животновъдството от българска страна и доктор Сърджан Стоянович, национален координатор по генетични ресурси на Сърбия от Сръбска, се реализира дългоочакваната първа работна среща между представители на асоциацията, занимаваща се с селекция на брезнишката овца в България, и такива от Сръбската развъдна организация, отговорна за сенечката овца. В Република Сърбия бяха посетени няколко ферми с селекционни животни и предишните представи за огромните фенотипни сходства между двете породи бяха затвърдени. Можем да кажем, че това бе една добра първа крачка на сътрудничеството на развъждащите породите от двете страни на границата. В тия 2 дни на очаквана среща на ниво животновъдство и генетика за една порода, както казват сърбите, раса, брезнишката овца, която половината популация е в нашата граница, половината е в техната. Очарован съм от това, че те са поддържали страхотна фенотипна чистота и двете страни ще имаме полза от това, че за в бъдеще, ако се решат нещата на национално равнище, ще имаме един добър обмен на животни, смисъл на мъжки разплодни животни, и с този начин ще преодолееме инбридинга, който съществува и при тях и при нас, повечето при нас, защото нашата популация е по-малка, и евентуално ще се представим пред Европа с една автентична порода, която е запазила своя генетичен ресурс, така че ние ще бъдем ценни с редките алелни гени, които притежава ваковата брезнишка овца. Тя е в същия вид. Сами ще ви се представят фотоматериали, на които ще видите, че няма никаква разлика. Това е бъдещето. Комерциалните породи ги има целия свят, докато автентичните породи са валидни само за определената географска ширина и определения ареал. Нищо, че имам противници, които казват, че ареала не е важен и всички породи може да се развиват еднакво. Ние не може да развиваме животни от Африка или от Австралия, както внасяме и не виреят при нас, или мутон шароле от Франция и така нататък, да развиваме нашите породи, които евентуално са на същата географска ширина и са пасли в едни стада преди 50-60 години и са били в един генофонд. Така че бъдещето е пред нас, остава да го решат политиците на следващите етажи. Добре, здравейте! Днес сме тук с делегация от България. Те попътуваха целият път до Сърбия, за да посетим няколко ферми с сеничка овца и да обсъдим възможностите за бъдещо сътрудничество. Смятам, че има доста неща, които могат да бъдат обсъдени при едни последващи преговори и да се намерят много възможности за бъдещо сътрудничество, като например обмяна на разплоден материал между двете породи сеничка и брезнишка. Надявам се и за бъдеще сътрудничеството ни да се подобрява. И аз от своя страна ще направя всичко възможно, за да обуча за това сътрудничество между Сърбия и България. Благодарности за организаторите, за колегите от сръбска страна, които бяха организирани това посещение. За краткия престой от време успяхме да видим точно това, което предполагахме, че ще видим. Бяхме на точното време, в точното место. Посетихме 3 ферми, в които животните бяха много изравнени и много типични за породата,
която е тяхната местна порода. В сравнение с нашата брезнишка овца, повечето са установените прилики, отколкото разлики. И мнението ни е, че би трябвало да се оформи едно сътрудничество в тази област. На първо място с породата брезнишка и синишка овца от тяхна страна, тъй като и те проявиха интерес за обмен на материал, както и от наша страна, от председателя на развъдната организация на брезнишката овца, който също остана доволен и видя, че двете породи овце се доближават много по фенотип и поради това ние ще изложим нашето положително становище и вече от тук нататъка би трябвало двете страни да положат усилие за осъществяване на тази размяна на материал. Добър ден! Днес сме тук с нашите, ще ги нарека вече приятели от България и сме много радостни да се съберем и да обсъдим нашите две породи. Стигнахме до заключението, че практически са една порода. Едната е синичка, другата е брезнишка. Те имат много общи неща. Бихме желали да подобрим брезнишката посредством синичката, както и обратното. Беше приятен разговор, научихме много, тъй като преди това нямахме много точна информация относно вашата порода. Бихме желали да си сътрудничим с вас и да обменяме генетичен материал, тъй като, ако съм права, смятам, че доколкото разбрах, имате проблем с малкия размер на популацията и ви е необходима свежа кръв, така да се каже. А колкото до нас, ние смятаме, че запазвайки това, което сме постигнали до момента с синичката овца, бихме могли да продължим да подобряваме породата, използвайки български кочове, ако имаме възможност за такава обмяна. Днешното посещение в Сърбия овца, мисля, че ще бъде доста продуктивно за в бъдеще, имайки предвид малките бройки останали овце от брезнишката. Една популация от около 4000 животни, която е предпоставка за множество проблеми, близкородствено кръстосване, както и това, че популацията е концентрирана в една определена част на страната и в малко на брой фермери, което потенциално би създало проблеми при епидемиологични и усложнени ситуации в този регион. Така че наистина се радвам, че направихме това посещение тук и намерихме едно такова своеобразно съкровище на генетичен материал на изключително близката по фенотип сеничка овца. И смятам, че за бъдеще има потенциал за голямо сътрудничество между отглеждащите двете породи. Давай! Разрешаваш? Разрешавам. Наша раса, ваша раса едно. Покажи. 2018